Здравейте, и днес ще сме в Северния парк. Тук е много хумове. Езерца. Най-важното за всички. Чешма. А паркът си е доста хубав, между другото. Каквото и да е това. Интересни блокове. Това е интересно. И яко. Пътечка. Яко. Каква е тази жега тук? Всеки квартал има по нещо лошо. Тук е по-населено от Китай. Какво е това? Между другото имам рожден ден. И да, това. До тук беше днешното видео.